съдийския апарат. И излиза отбора на Унгария. Сега важните съдии, супервайзера и двамата съдии на стола. След малко ще ви ги кажа поименно. Отбора на България. Сега на вашето внимание имената на всички участници в тези среща плей-оф за влизане в първа група на евроафриканската зона. Отбора на гостите от Унгария. Ракета номер 1 Мартон Фучович. Петър Нагин. Габор Боршош. Левенте Годри. И капитан на отбора Золтан Кухарски. Официалните лица. Най-важният човек, супервайзера на турнира, гост от Великобритания Фил Еванс. Двама съдии на стола ръководят мачовете Румен Василев и Димитър Донев, както и Ивайло Цветков, ръководител на съдийския апарат. Отбора на България. Димитър Кутровски, Димитър Кузманов, Александър Лазов и Тихомир Грозданов. Капитан на отбора, човек е рекордьор в мачовете на България за Купа Дейвис, Тодор Енев. Към нашия отбор трябва да кажем, разбира се, участието на доктор Георги Попов и физиотерапевта Алгис Христов. Консултант, бивша номер 1 света на двойки Пол Макнами от Австралия. Сега вашето внимание за двата химна National Anthem of Hungary.
Сега да чуем и